така, връщаме се с огромна почет и поклон пред паметта на Иван Гарелов към неговия жизнен път, към спомена за него с журналиста от Българската национална телевизия Евгения Атанасова. Жени, здравей! Здравейте! Кой негов съвет ще запомниш? Първият съвет. В денят, в който ме покани да бъда част от Панорама, беше един вторник, трябваше в събота да застана да водя новините по негова покана. Той ми каза, или скачаш в дълбокото, или за нищо не ставаш, моето момиче. Нямаше как да му откажа. Такъв беше. Разбира се, в хода на работата с него съм научила безкрайно много уроци. Професионални също и житейски. Той самия беше пример за това през цялото време пред очите ни. Да, той сякаш не държеше да наставлява, ами самият той, по начина по който се държеше, по начина по който подхождаше и в интервюта, и към материали, даваше примера. Това беше човек, който обичаше живота, обичаше професията си и всъщност работата и личният му живот бяха нещо абсолютно неделимо. Аз го възприемам като една много компактна личност, която гореше с това. Това беше един от големите примери, които ни даде всъщност. И също ни показваше, че не е страшно да сгрешиш, но че трябва да се извиниш или да си признаеш грешката. Показваше ни, че трябва да се работи заедно. Да умеше да създава екип, да се насърчава хората. И също много важно, през цялото време на всеки един от нас, който работеше в екипа на Панорама, защото хората го знаят основно от Панорама, макар че той много има много по-важна кариера и по-голяма от това, той ни предизвикваше да надскачаме себе си. Отиваш да направиш интервю с Джордж Сорос, отиваш да направиш интервю с Маркус Волф, заминаваш за Босна, на мен, на Бойко, на Елена, на Йончева. През цялото време ни задаваше по-сложни задачи, отколкото ние бяхме подготвени в действителност и ни караше по този начин да се развиваме и да доказваме, че ставаме. Той е в Националната телевизия от 72-ра, от когато започва да оставя следи първо като репортер, а след това и в Панорама, но сякаш наложи и журналистически стандарти, като обективност на всяка цена, като търсене на максимален брой източници на информация. Имаше ли такива професионални уроци, за които ти научи от него за първи път? Защото той беше, в това отношение, беше един от първите в България. Всъщност, първите неща, които смятам, че са изключително важни, които той е правил, са неговите филми. Той има филмът за Камбоджа, който е поискан от два американски университета и действително се изучава там като пример за документалистика. През 70-те години той беше, когато падна хунтата в Гърция. Геноцида в Камбоджа. Кипър. От Кипър замина тайно за Ливан, без разрешение на БНТ, с една гемия, защото БНТ му казаха, че е рисковано и че няма как да се стигне до там. Той буквално се срек за живота си, защото тогава тези гемии бяха бомбардирани и не им беше разрешено да стигна до Ливан, където има гражданска война. Това, този импулс, любопитство, капка авантюризъм, това е истинската любов към професията. Аз виждах в тези филми, гледах ги наскоро, че той не подхожда формално, не подхожда сензационно, че наистина се интересува от хората, от човешката гледна точка и си призна, че когато се върнал от Камбоджа, имал истински професионален срив, макар че той е награден тогава, мисля, че има много важен и държавен орден получил. Истински срив като човек от това, че е възможно... Буквално един град изглежда така, се едно паднала атомна бомба в него. За това ли той беше по-различен журналист? Заради риска на всяка цена да донесе това, което хората трябва да видят и да чуят? Малко са журналистите, които рискуват живота си по този начин. Да, така е. Мисля, че като документалист, нали, това са неща, които ще останат и които действително могат да се учат, но също и неговата дипломатичност и характер едновременно, които той наложи като стандарт в Панорама, бяха много важни. Началото на 90-те, тогава нямаше стандарт за тези неща.
нямаше стандарт за политическо говорене, за политически диалог. Той умеше както да събере екип от противоречиви и така, характери в самото предаване, така имаше да събере в панорама или на баловете на панорама, които правеше, хора, да, хора, които не си говорят. Хора, които не са влизали в една стая заедно. Умееше по някакъв начин да, така, да слага ред в тези неща. Много позитивен човек. Правеше понякога гафове. След това много се забавляваше с тях. И казваше, цитираше Алексис Зорбас, героя на Казанджак, и скажеше, какво красиво срутване. Много обичаше тази фраза. Нали? Когато нещо стана вече безнадежно, но винаги така с един позитивизъм и в най-сложните моменти ни учеше да имаме като поглед към света. Така ще го запомним и така ще завършим. А само да кажем, тази вечер след новините на БНТ можем да видим и филм за него. Това са кадри, с които Националната телевизия разполага от негови участия, негови излъчвания и негови предавания. Негови кадри, с които Националната телевизия разполага, кадри, които са специално заснети, защото той беше авантюрист, той се пусна в YouTube канал да направи. Има кадри заснети специално за този негов YouTube канал, в който той разказва за всеки от филмите, който е направил. За най-трудните моменти в живота си, за най-големите професионални рискове, които е поемал. Така че това е... Иван Гарелов говори за себе си. Жени, благодаря ти за това участие. Завършваме и с изказване на съболезнования на близките на Иван Гарелов. А вие останете с Нова.